Стигнахме на втория епизод Minecraft Story Mode. Тук бяхме стигнали точно. Вау! На ти бе. О, с един умрък убих тоя. Пак. Това време може съобще. От Charmander 1912 снимам. И той Minecraft Story Mode. Добре, спасихме се поне от тия. Но това все още не е нищо за нас. Добре, че открихме Рубен. Иначе нямаше как да го спаса. Ма много лесно го открихме Рубен. Това какво е, бе? Петра. Да, 35 Петра. Добре. Дискети. Къде? Искам вече някаква контрол да ни даде. Добре. По това време на Minecraft Story Mode има много неща там. Много дълга история. Чести крафтинг тейбъл. Добре, да го отворим да видим какво ще има вътре. Окей, thanks. Ма, какво става на прасето? Нещо, лявото му око се такова. Какво да направим? Добре. А на стележа го сложа. Тук. И тук. Окей, каменен меч имаме вече. То къде го пъхна този меч, бе? Майко. Хора, сега вижте ето какво ще стане, много лоши неща. Искам да видя тук така. Добре. Сега ще дойдат едни крипъри, хора. Вот. Добре. По това време видяхте ли тук мостчето? Точно там ще дойдат крипъри, когато сме там.
Ама моста не е лош, хубав е. А виждате ли там нещо блестеше? Чу се там какво е? Нещо като кула. Ето Creepers. И зомбита. Най-гадните чудовища те са криперите. Аре, дай ни контрол. Аре, ще скочим, айде. Ве джъмп, айде. Уах. Не бих искал да се бия с тия тъпи крипари. О, отгоре колко са такова. О, Рубен го вижте. Minecraft Story Mode. Adult Story Bro. Dance Manor Grand Boss. О, Пац. Джеф Парот. Уи! Рубен отиде с кокошките направо. Рубен се ожени с кокошки вече. Майтап се. Кевин Бран, Кевин Бър. Пише там. Рубен може да плува. Това за първи път го виждам. Прасе да може да плува. Той има и кучета, където могат да плуват, ама прасе за първи път виждам. О, на някакво място сме. Ето много хубави неща ще се случат, хора. Talking what's you do. Също така се абонирате за Charmander 1912 и той снима вече такова Minecraft Story Mode. Той ми каза в училище и аз да снимам и така се случи всичко. Че нямаше да снимам. На Рубен му се е случило нещо, ама. Нещо беше го ударил. Зомби беше ударил Рубен. Горкият Рубен. Онези тъпи зомбита. Това място какво ли е? Нещо като село. Или като пазар. Да, маска ми харесва. Добре, тук какво ще така? Защо така гледа Рубен? Много странно. И в един епизод там ще има Dante DM, скина на Dante DM и така. Окей, stay here. Тази мелодия много ме кефи. О, чест? За нас нещо обиждано. No, where are you? Нещо няма да отговарям.
това време ще помисля някакъв начин да го пише на български. Не знам дали има такова нещо или да говори на български. Дано да има пък. Ето много го мраза. Той прави всичко и после ние се трябва да му работим. Например, един път майче имаше голем, си направи и такова. На нас не падна и после с него работим. И добре хора, това ще от този клип. Надявам се ви е харесало. Също така, ако искате пак Minecraft Story Mode, не забравяйте да пишете коментари и чао, чао! Чао, чао!